Отново съм на рутата на Бенавенте. Тая сутрин трябваше да си префърва камиона. Багажа от камиона да оставя камиона, който беше си на колегата, че най-после се върна от ваканция. И от прехвърляне на багаж на глупости съм си оставил калъвката, което не е най-голямия проблем, ама па си оставих, забелязах, че си оставих и зарядните за телефона. И сега тук напред, аз преди малко спрях на Шела, защото той е като мини маркет магазин и кафето е отворено също. Викам, си купа едно зарядно, майната му, че прежава там 10-15 евро, ама имаше 5-6 вида зарядни и то пък егати късмета. Гледам там, викам, дай ми едно такова за запалката, ако ли не само кабел, нали, защото тук на камиона има такива USB изходи, които, нали, пак служат, пак мога ги зареждаш да не е в запалката. И то момичето ми дава един, дава ми друг. По време аз чета и гледам. Тя казва ми, то тук тия май не са USB-C, Type-C, ми са микро. Аз нали чета микро USB. Какво е това микро USB? Ма то наистина, то не става. В смисъл, то е май от тези старите. Аз също не знам за какво не са ги обновили. Това микро USB, кой ги купува? Само седят за окраса, колкото да има нещо на витрината. Викам, ми дай видим това другото. Там имаше някакво, приличаше на нещо, дето мога ми свърши работа. То за iPhone. Викаме, бати. Ама то не е за новия iPhone, който вече и той е с USB-C. Ами е, нали, стария, нали, то не че е стар iPhone, ами, нали, за зарядното за iPhone, който си е само за iPhone. И бати късмет. И сега ще спра на следващата бензиностанция. Не знам каква беше, Репсол или Сепса. Той има един Репсол и една Сепса. След това ще спра и на двете, ако на едната няма. Макар че сега по това време 4:30 вечерта, сутринта е... Те всъщност работят, само че там на прозорчето, нали, не е да влезеш. Ама за такива неща мисля, че могат да ми услужат. Защото вечерта, примерно, цигари, алкохол, някакви такива неща не мога купуваш. Пак не го разбирам защо, но... алкохол добре, ама цигари. Но не продават, нали, но мисълта ми е, че за някакви други неща може и да... Дано да имам късмет, защото... ще се оправя, нали, в смисъл ще пусна... екорежима, нали, да пести батерия телефона. Аз няма кой знае какво правя. Ще изкара, деца вика, нема гледам много YouTube, нема снимам, нема правя нищо. Деца вика, колкото за някой разговор нещо, ако ми потрябва, макар че това не ми трябва да е, ама мисълта ми ще изкарам по някакъв начин до сутринта, нали, се ще отворят после бензиностанции и всичко, се ще си намеря, нали, едно тъпо зарядно. Ама тук за Шела аз просто се очудих, защото тук е така доста хубав Шела, нали, с мини маркета, нали, доста оборотен е. Стана ми чудно как да нямат едно Type-C зарядно, дори кабелче само да е, нали, защото то пак ми върши работа. Тук на таблото имам само USB, което пак съм го използвал само с кабел, нали, върши супер работа. Ама е пати кръшката работа. И тази седмица до вчера бях с
камиона на колегата, там дето ходех на Хирона. Той се върна, аз викам, сигурно ще ме взимат на екскурзия от фирмата, да ходим да взимаме камионите от Астуриас. Ама нещо май ще се забавят или мен няма да съм аз спечелившия. Нали, семия тази, но тази седмица ще изкарам и аз тук на другия камион на колегата, защото той трябва да прави кап, да си подновява капа. Почти всички други сме го правили събота и неделя, ма той се уредил през седмицата, макар че той най-добре го е направил и всички трябва да го правим така, защото в почивният ти ден ще ходиш да правиш кап като тапанар по 7-8 часа на ден. Седиш в класната стая като идиот и си лафите с професора там. Няма значение, нали, ама който си е глупав, си е глупав. И замествам сега път този колега на рутата, която аз правих доскоро. Ще изкарам и тук и тия два курса. В събота ще свърши тази седмица, събота сутринта. Но от понеделник ще видя шефа, ще говоря преди това с него, какво прави, какво ще мисли. Искам си един камион и ако не, да ми оправя сметката и направо довиждане. Той ще уреди работите, защото той му трябват хора и последно време нещо недоволстваме много хора. Къде е за парите, къде е за неща, за това, за условия. И нема стане тази работа. Аз сега тук от камион на камион не съм само аз. Сега има един нов шофьор също. Той на него му е писнал още от първата седмица вече е видял цирка тук при нас, но то така от камион на камион блатиш някакви буклуци, защото нали сега не знаеш какво ще става, колко време ще си там, нали. Аз ако ме питаш какво ги мъкнат тия две турби плюс раница, няма значение, в смисъл покрай това влачене на горе-надолу, забравих си калъвката, зарядни. Аз, между другото, тиките ще си го запаза за зарядното, ако ме прави на лут. В смисъл, аз съм си доволен от шефа до някъде, но ако ме врътка тук някакви такива простоти, направо ще му кажа, виж какво, брато, дължиш ми зарядното, ако е 10-15 евро, ти ми дължиш 20 и още се услушвай. Така че ама правиш, ще плащаш зарядни и ще плащаш всички разходи, дето такова. Аз съм си виновен, но тук след малко има един репсол. Фана, спра на него. Дано да оцела на зарядно. Да му се не види. И така. Оставам ви. Това е за днеска. Информативно. Пътувам за Сарагоса. Там сутринта ще стигна, ще претовариме и продължавам до обяд на Барселона. И така. Това е за сега. Айде, чао!